Надолу е песен. Надолу летат. Май да. Айде да не веземе мечката. Аре, то ти какво съм отяти там? Верно бе, кога ще направим банкет на Куба? За банкет ще дадат повече. Може. Не, колело не е минало тук. Няма педал в драйвер. Нещо е туркало. Това добре, че му служих бърза предавка. На бавните ще ме фанат нервите. То сега съм на пълна газ. Обаче верно и аз трябваше нещо да бех за мало ядене. И аз трябваше нещо за ядене да си бех взел. Да, то надолу сега ще слезем бързо. Бобо, мисля, че сме от тук, там минаваме от другия скат. На тая камечката. Няма стане. За клише го сега. Мечкари? Пътечката за мечката. То чак и Рима има, бе. Пътечката за мечката. Ама не го кара сърлито да стоиш и да гледаш и не е така търчиш при сърлито. Води може да кара все много друго. Тук е толкова лесно на другото си първо бутално газ на място. Ти е пълна. Радо, това куче чуваш ли го е? Да. Теш ли са? Щом го чуваш, значи по-идва. Нещо кутия, вози ти мечка. Той ловджийско лови ги към нас. Кое е сетикса? Видя ли от това кулени надясно?
Е, там беше отклонение, нали, горе. Онова свързано с една пътека, миналия път дед бяхме. А това е лявата залоста. Ой. Ти мани, аз... Наляво да видим какво е. Тук става с червен маркер, а тук е друг маркер. Ние она бяхме бяло-черно, а тая е червена-бяло. Я да им горе какво е. Много бързо се движим. След малко ще излезем на това място миналия път. Ако искаш, Николай, имаш тук място да... Имаш пейка за почивка, искаш ли почивка? Нашето ново място. Паркинга. Клубната сбирка, следващия път им кажем, на пейката се чакаме. Да седнем ако си. Имаме не повече от сигурно 10 минути до лостовите. Добре, с лостовите за колите още час. Да, бе, От лостовите за колите също 20 минути. Той като е пълно надолу, но... Ще на друга пътека. Да, слиза надолу не мога. Хубаво аз да седна е тук вътре. Седете, той аз се казвам, че не мога да седна. Ей, какъв комфорт. Седни сега. Сега ще изкарам мезенче. Бира няма ли? Няма идея, изпихме всичко. Трябваше май взем по хвил ден. Трябва по-голям пейка, болеме се на къде седи. Да беше си взел малко сгъваемо столче. Ти нали си рибар, що не си можеш? Ето какво напред да ме тери или... Ние сме с една кола. Ние сме с... Ние с колата тук не може да скачим, да? Ето ли с кола? Можем. Ако пуснем с хеликоптер, можем. Картикоптер 100 си Ари, Влади, взимайте си най-гладен. Ние сме яли преди това. Макар че да ви кажа нещо, ние ако го хванем, тук може да го завържим за някоя дърво и да му издем сандвичите. Радваме